може ли да направим най-доброто още по-добро? Да! Може! Ела на следващото ниво. Историята на успеха на Алоe Vera достига нови върхове. Само Елар може да направи това. Възможно ли е да направим най-доброто още по-добро? Може ли силата на Алоe Vera да стане още по-голяма? Възможно ли е най-ефективната грижа с Алоe Vera да стане още по-ефективна? Елар може да направи най-доброто още по-добро. Открийте следващото ниво на Алоe Vera. Открийте магията на ферментацията. Открийте Ela Magic Power Duo. Бъдещето на грижата за кожата. Да, възможно е, защото много от вас знаят, че в Елар всичко е възможно. Някои сега се първа навлизат в Елар и все още се чудят. Да, възможно е. В Елар всичко е възможно. Винаги може повече. Ние сме направили нашето алое още по-добро, още по-силно, още по-ефективно и ще го обичаме още повече чрез силата на ферментацията. Дами и господа, днес присъствате на официалното короноване на господин Алоe в Супер Алоe! Много ти благодарим, господин Алоe, ще се срещаме с теб доста често, ми се струва. А ние да си поговорим за това как създадохме тази магия